Универзитетот Гоце Делчев е универзитет кој што многу полага на меѓународната соработка и во изминатиот период, па и во иднина ќе биде така, голем број на студенти, но и на професори од универзитети и факултети од Европа се присутни, ќе бидат присутни преку програмата Erasmus Plus да пренесат своји искуства пред студентите и вработените на УГД. Имаме повторно таков гостини, тоа од соседна Бугарија, стана за збор за професор Златко Врбанов од Универзитетот Свети Кирил и Методи од Велико Трново од Факултетот за математика и информатика. Професоре, добро дојдовте во студиото на Универзитетската телевизија на Универзитетот Гоце Делчев. Благодаря за представенето, благодаря за гостоприемството на вашия прекрасен град, който твърде много ми напомня на моят роден град Велико Търново. Така хубав хълмист град с не много равно място, но пък такива прекрасни ридове хълмове край него и разбира се прекрасен университет с много хубави хора в него. За почеток, реков, преку програмата Erasmus Plus сте овде, но да ни кажете нещо повеќе за себе и за факултетот во Велико Търново, на кој што предавате. Аз съм представител на факултет математика и информатика на Великотърновския университет Свети Кирил и Методий. И там преподавам различни дисциплини, свързани с информатиката, алгоритми, структури от данни, програмиране и .NET технологии. Съответно, при нас в факултета се изучават средно около 50 дисциплини във всяка една от учебните програми. И годишно записваме около 100 студенти, което значи, че в даден момент имаме около 400 студенти. Така. Оно што го видовте на Универзитетот Гоце Делчев, кај што сте, колку што знам, около 3 или 4 дена веќе. Да. Какви се вашите впечатоци за УГД? УГД е един, мога да кажа, модерен университет, който се стреми да постигне нови неща, не само да разчита на вече утвърдени традиции, но и също така, предвид особено развитието на нашата област, високите технологии IT, доколкото разбрах, през тази година ще има промяна на учебните ви програми в тази област, на учебните програми на факултет математика, на факултета, в който се изучава информатика. И смятам, че това е едно много добро решение, тъй като това е много променлива дисциплина, която много променлива област, в която непрекъснато се налага да се изучават нови и нови неща. Што имавте како активности во овие денови, во овие два, колко што знам, колко што преостануват от вашиот престој овде? В първия ден се запознах с колектива на факултета. Съответно, набелязахме какви действия ще се извършват в рамките на останалите дни. Вчера имах представяне на част от своята научна работа пред студенти и преподаватели и също така представяне на една нова дисциплина при нас, която се изучава в областта на програмирането, но за нея мога да кажа малко по-късно. Това стана във вторник, а днес сме четвъртък, нали? Така, да. Да, в среда и четвъртък съответно имах занятия по от програмирането пред студенти, които студенти кога идваха, кога не идваха, но това е друга тема. Так. Така могат, сега такова е времето. Така, веќе е на крај, да. Практично семестрот, размислуваат за испити. Рекоте, презентиравте и некои новини, колку може да, какви новини се тоа и нови дисциплини и колку може во областта на информатиката, која што е многу популярна кај младите, да очекуваме нешто ново, онака како што најавувате. Аз искрено се надявам, че колегите от факултета ще възприемат идеите, които представих пред тях, тъй като става дума за един изцяло нов подход в областта на обучението по информатика, по програмиране. До сега разчитахме на добре утвърдените познания от типа първо да дадем теорията, после практиката, но често пъти, докато изучаваха теорията, студентите се отказваха да се изучават и може би се преместваха в други дисциплини. И не стигнуват до практика. Не стигнуват до истинската практика, да. Идеята на тази нова дисциплина, която ние наричаме софтуерно инженерство, но тя не включва само това, е първата година да добият умения. Да добият умения. Practice first е англоязичният принцип в този случай. През първата година те да добият умения, да изграждат основни
елементи от областта на високи технологии, като например настолни приложения, десктоп приложения или уебсайтове. След което вече да се включат и предмети, които да развиват и техни теоретични познания. Но те трябва да бъдат готови още през първата година да бъдат на ниво джуниор програмист, т.е. да могат да започнат работа някъде в бизнеса. Това е основната идея на тази специалност, да могат да започнат работа, но виждайки как след първата година вече са готови, например, за заплата от 500 евро, завършвайки втората година, вече се готови за заплата от 1000 евро. Така, информатиката во Македония предизвика интерес кај средношколците при запишување и сакаат да се запишуват, популярно е. Дали е слично и во Бугарија, во која насока се движи интересот на младите за запишување на информатика? Като цяло, мисля, че именно с тази идея Practice First, мисля, че могат да бъдат привлечени много нови млади хора в тази област, тъй като поне в България средното образование, това, което е до 12-ти клас, не дава достатъчно навици за учене. Нямат привички за учене, не знаят как да учат и когато дойдат в университета, на тях наистина им е трудно. Много им е трудно и от тази гледна точка, ако в този момент те се сблъскат с много тежка теория, то става така, че напускат факултета. Наистина им се вижда трудно, напускат факултета и с тази идея, докато създаваме и моделираме техните навици за учени, ние същевременно предаваме и практически умения. Но наистина дисциплината е силно желана. Дисциплините, свързани с информатика, са много силно желани в България, най-вече, разбира се, заради добрите заплати, които получават в тази област специалистите. Но особеното е, че тук наистина се иска много учени. Така, много учени. Е, сега едно прашање кое што се однесува на нешто што Бугарија го помина како пат, а Македонија треба да го помине. Македонија се стреми кон Европската Унија. Како се почувствува влезот во Европската Унија на Бугарија, на Република Бугарија, во образованието? Дојде ли до одредени промени? Дали можеме да очекуваме дека некои работи ќе се случат и ќе бидат поинакви при влез во Европската Унија? Дали се почувствува и како тој влез во образованието, во високото посебно? Естествено, такъв момент, както влизането в Европейския съюз, няма как да остане безпоследствен, но лично моето мнение е, че не беше направено достатъчно, за да се усети наистина, че това е образование в страна от Европейския съюз. По-скоро бяха моделирани някои процеси, подходящи за страни като Австрия, Холандия, Франция и Германия, отколкото, но тези процеси бяха само създадени по-скоро на книга, отколкото те реално да станат част от новото образование. Разбира се, някои от предимствата са, че много по-лесно се снабдяваме с модерна техника, а пък в нашата област е изключително важна. Но, например, хората, които се занимават с лингвистика или пък с история, за тях това беше почти без значение. Значение имаше сериозно в нашата област и като цяло в инженерните специалности. Така. И накрая, вашето мислене за програмата Erasmus Plus и мобилност, незиното значение, кое е вашето изкуство и кое е значението на оваа програма? Програмата има наистина много сериозно значение и хората, които на време се създали, всички дължат на тях една голяма благодарност, защото тя позволява без да се задължава човек да изучава коренно нови и различни за него неща, да опознае други народи, други страни и съответно да види как при тях се изучава нещо, което при тях може да е различно. Този културен и научен обмен, и културен, научен и образователен обмен е от изключителна важност при моделирането на мисленето на младите хора, но не само на младите хора, включително и на тези, които вече са преподаватели, професори и така нататък. Ако човек остане сам в своята клетка, той постепенно забавя своя ход на работа и съответно стига до затруднения. Нема развитие. Да, няма развитие. Липсва развитие в такива моменти, така че програмата Erasmus Plus е много, много силен показател в тази област,
на междукултурното и междунаучното развитие. Професор Врбанов, ви благодарам за разговорот и успешен престој во овие два дена. Овде се надам ке се замените со убави впечатоци од Универзитетот Гоце Делчев и со желба наши студенти или професори да дојдат до Велико Трново, се разбира. Веќе има двама така? Студенти кои се патували по кои се идвали до Велико Трново по програмата Еразам. Тие се били през предишниот семестар. Получило се едно съвсем малко недоразумение, тъй като при нас последният 8-ми семестър е само практика и защита на дипломска работа. Те са били 8-ми семестър и по тази причина са изучавали предмети от 7-ми семестър, но пак им е било интересно, тъй като те са били различни от тези, които са в университета не са ги изучавали, а там са им били интересни. Във всеки случай, корисно за них. Благодаря много. Полезно. Благодаря. И аз благодаря за интервюто.